Свети пророк Даниил и трите момци Анани, Азари и Мисаил. Отдавна вече юдейските пророци, вдъхновени от Бога, предсказвали пленението на Йерусалим, като убеждавали юдейския народ да се покая за греховете си и да се обърне към Бога с молитва за помилване. Пророчествата им най-после се сбъднали. Халдейският цар Навуходоносор превзел Йерусалим, разрушил храма, построен от Соломон, отнесъл в Вавилон всички скъпи дарове и откарал в плен множество юдеи. Между тези пленници имало хора, които свято пазили в сърцето си любов към Бога и към Неговия закон, и Господ по своята милост и сила чудно ги опазвал сред беди и изкушения. Измежду взетите в плен юдеи цар Навуходоносор избрал най-умните и най-красиви младежи, които предназначил да му служат и заповядал да ги учат на разни науки. На много изкушения били подложени тези младежи, докато се възпитавали в царския двор. Халдейските обичаи и закони били езически и противни на юдейските. Но четиримата момци – Даниил, Анани, Азари и Мисаил, които по халдейски били преименувани на Валтасар, Седрах, Мисах и Авденаго, показали твърдост не според годините си и продължавали свето да изпълняват Моисеевия закон. Сред разкоша и богатството те не забравили своя Бог и закон. Молили се усърдно и се хранили само с хляб и овощия, като се отказвали от храната, която царят заповядал да им дават от неговата трапеза. Бог не лишил от своята милост юношите, които така твърдо пазили неговите заповеди, и ги надарил с мъдрост и успех в науките. Царят ги викал, беседвал с тях и установил, че те със своята мъдрост и разсъдителност надминават всички учени мъже в държавата му. Младият Даниил веднъж спасил от смъртно наказание една жена на име Сусана, която била наклеветена от двама развратни старци. Когато отвеждали нещастната жена на смърт, младият Даниил дал на съдиите съвет да разпитат обвинителите и по-отделно. Те, не очаквайки това разследване, се объркали в своите показания и чрез това се открила невинността на Сусана. Веднъж цар Навуходоносор видял сън, който твърде много го смутил. Като се събудил, той веднага забравил подробностите на това съновидение. Но тежкото впечатление, което оставил този сън, продължавало да го безпокои. Той повикал при себе си халдейските учени мъже и сънотълкователи, като поискал от тях да му разкажат съня, който видял, и да му обяснят значението му. Никой, разбира се, не могъл да стори това. Царят се разгневил и осъдил на смърт всички вавилонски мъдреци. Застрашеният от също такава участ Даниил с тримата си другари помолил царя да му даде няколко дни срок и твърдо надявайки се на Бога, молял го да му открие тайната. Бог чул молитвата на Даниил и тримата му другари и на сън им открил всичко, което трябвало да знаят. Както самият сън на царя, забравен от него, така и значението му. Сънят предсказвал падането на много царства и началото на вечното царство, което имало да се открие след идването на Исуса Христа, царството на Христовата истина и благодат. Даниил обяснил съновидението на цар Навуходоносор и царят, удивен от неговата мъдрост, му поверил една от най-важните длъжности в държавата – началството над всички вавилонски мъдреци. По ходатайството на Даниил и неговите другари получили високи държавни длъжности. След известно време царят заповядал да излеят от злато грамаден кумир, който поставил на равнината Деир, за да му се покланят всички. В чест на Истокана бил устроен голям празник. Грамогласно била оповестена следната заповед. Съобщава ви се, народи, племена и езици, щом чуете звук от тръба, пищялка, цитра, цафара, гусла и симфония и всякакви свирала, паднете и се поклонете на златния Истокан, който постави цар Навуходоносор. А който не падне и не се поклони, веднага ще бъде хвърлен в горяща огнена пещ. При гърма на музиката, народът паднал и се поклонил на златния Истокан. Враговете на Даниил и неговите приятели донесли, че само те не се поклонили. Царят повикал момците и ги запитал: «Вярно ли е, че не искате да служите на моя Бог и не се покланяте на изображението, което аз поставих? Още сега се поклонете, иначе ще бъдете хвърлени в горящата пещ и никакъв Бог не ще ви избави от ръката ми». Те отговорили: «Ние имаме на небесата Бог, който е силен да ни спаси от горящата огнена пещ и от твоята ръка. Но ако на него е неугодно да ни избави, ние все пак няма да служим на твоите богове и няма да се поклоним на златния Истокан, който си поставил».
Царят се разгневил. Заповядал да разпалят пеща и да хвърлят в нея яко вързаните момци. Огънят в пеща бил толкова силен, че войниците, които изпълнявали заповедта на царя, били обжарени от пламъка. Но Бог пазил момците. Той им изпратил на помощ своя ангел. Сред огъня момците оставали невредими и пеели на Господа песен на хвала и благодарение. Царят, който гледал това, веднага запитал служителите си: «Нали трима души хвърлихте в пеща? А как станаха четирима?» Те свободно ходят сред огъня, а един от тях е светел и прекрасен, като син Божий. Учуденият цар се приближил до отвора на пеща и извикал: «Седрахе, Мисахе и Авденаго, раби на Всевишния Бог, излезте и дойдете!» Те веднага излезли от огъня и дошли при царя, който с удивление видял, че нито дрехите, нито космите им били опалени, дори миризма от изгорено нямало от тях. Само веригите, с които били свързани, паднали от краката им. Тук царят познал силата Божия и извикал: «Благословен Бог Седрахов, Мисахов и Авденагов, който проводи своя ангел и избави рабите си, които се немо надяваха. Който от поданиците ми се осмели да изговори хула против Бога, комуто се покланят юдеите, ще бъде предаден на смърт, защото няма друг Бог, който да може така да избавя». Тримата момци, така чудесно спасени, от тогава били на голяма почет пред царя и народа. Но това чудо не смирило царя. Той се възгордял със своята слава и величие. И Бог, комуто са противни гордостта и високомерието, пак му предизвестил на сън своята воля. Веднъж Навуходоносор видял на сън, че на средата на земята стои грамадно дърво, че това дърво все повече и повече расте и заяква и най-после стигнало до небето, а клоните му осенявали цялата земя, че прекрасни били листата му и изобилни плодовете, че под сянката му живеели всички земни зверове, а във вейките виели гнезда всякакъв вид птици. Но изведнъж от небето се раздал глас, който казал: «Отсечете това дърво, окастрете клоните му, отърсете листата от него и разхвърлете плодовете му. Но главният му корен оставете в земята, и нека той в железни и медни вериги сред полската трева да се напоява с небесна роса, а с животните нека бъде делът му в земната трева. Сърцето човешко ще му се отнеме и ще му се даде сърце зверско, и ще преминат над него седем времена, и нека живите знаят, че Всевишният владичества над човешкото царство и го дава на когото си иска». Оплашеният цар наново свикал мъдреците и им разказал съня, като искал да го изтълкуват. Никой от тях не могъл да обясни съня. Но Даниил казал на царя, че чрез тоя сън, заради неговата гордост, Господ му предсказва лишаване от царския сан и отдалечаване от човешкото общество до тогава, докато той признае, че само Бог е всемогъщ, че само Той дарява на царете сила и слава. «И за това, царю», прибавил той, «разкай се за греховете си, изкупи ги с правда и милосърдие към бедните, заглади гордостта чрез смирение и може би Бог, като види твоето разкаяние, ще отмени определеното наказание». Царят не послушал съвета на Даниил и скоро забравил съня и неговото значение. Гледайки на великолепния Вавилон, той се гордеел със своето величие и слава. «Нали аз издигнах тоя град?» казал той. «Нали аз го съградих със силата на моята мощ и за слава на моето величие?» Но царят едва успял да произнесе тия думи и Божият съд над него се изпълнил. Той бил лишен от разум и като див звяр започнал да се скита по поля и гори. Това се продължило цели 7 години, след което Господ Бог се умилостивил над него и му възвърнал разума. Навуходоносор се разкаял и в дълбокото си смирение, като познал Божието всемогъщество, отново взел престола си и царувал няколко години, славейки и хвалейки Всевишния Бог. Валтасар, синът на Навуходоносор, веднъж устроил в двореца си великолепно угощение, на което били поканени всички държавни велможи и царски жени. Всички шумно се веселили, пиели вино от свещените съдове, взети от Йерусалимския храм, и величаяли вавилонските богове, златните, сребърни и медни идоли, и никой не споменавал за вечния Бог.
изведнъж се явила тайнствена ръка, която начертала на стената в пришествената зала незнайни думи. Царят побледнял, лицето му се изменило, цял затреперал и с ужас гледал тайнствените думи. Всички присъстващи били обхванати от ужас и общо смущение заменило шумното веселие. Царят веднага заповядал да свикат учените мъже, но никой от тях не могъл нито да прочете, нито да му изясни написаните на стената думи. Най-после царицата напомнила на Валтасар, че в царството му има един човек, изпълнен с Божи дух, който в дните на баща му се славил с мъдрост и ученост. Царят повикал Даниил и поискал да му обясни тайнствените думи, като му обещавал за това почести и богати дарове. «Даровете ти нека останат от тебе, царю», казал Даниил, «а почестите отдай други му, а написаното ще прочита на царя и значението ще му обясня». «Царю, Всевишният Бог бе дарувал на баща ти Навуходоносор царство, величие, чест и слава. Пред величието, що му бе дал той, всички народи, племена и езици трепереха и му се бояха. Когато си искаше, той въздигаше, и когато си искаше, унищожаваше. Но когато сърцето му се възгордя и духът му се ожесточи до дързост, той бе свален от царския си престол и лишен от славата си, докато позна, че над човешкото царство владичества Всевишният Бог и поставя над него когото си иска. И ти, негов сине Валтасаре, не смири сърцето си, ако и да знаеше всичко това, а се вдигна против Бога небесни. Донесеха ти съдовете от Божия дом, и ти с твоите вълможи, с твоите жени и наложници пихте от тях вино. Ти славеше сребърните и златните, медните и железните, дървените и камените богове, които нито виждат, нито слушат, нито разбират нещо, а Бога, в чието ръце е твоето дишане и у когото са всички твои пътища, ти не прослави. Заради това са изпратени от небето тия ръчни пръсти и е начертано това писмо. След това Даниил обяснил, че тия думи «Мене, Текел, Упърсин» означават «Изброй, претегли, раздели». Тоест, че Бог изброил царството му, претеглил делата му и ги намерил недостатъчни и най-после разделил царството му между иноплеменниците. Пророчеството се сбъднало в същата нощ. Мидяни и персийци нападнали Вавилон, убили царя и разделили царството му. При мидийския цар Дарий Даниил бил на голяма почет. Царят му поверил управлението на една трета от своята държава. Това възбудило завист у велможите и те прибягнали до хитрост, за да го погубят. Като знаели как свето Даниил пази вярата на бащите си, те уговорили царя да издаде следната повеля. Който през следващите 30 дена се моли на който да е бог или човек, освен на царя, да го хвърлят в лъвовата яма. Даниил по своя обичай продължавал три пъти на ден да се моли пред отворения прозорец на стаята си, обърнат към Йерусалим. Велможите не се забавили да донесат за това на царя, като искали изпълнението на присъдата. Царят съжалявал за своята повеля, понеже обичал Даниил, но не могъл да отмени заповедта. Даниил бил хвърлен в лъвската яма и входът в ямата бил запечатан с печат. Царят бил толкова печален, че не вечерял и цяла нощ не могъл да заспи. На разсъмване се затичал към ямата и като дошъл до входа и гръмко извикал: «Даниле, рабе на Бога живи! Твоят Бог, комуто неизменно служиш, можа ли да те избави от лъвовете?» Даниил отговорил: «Моят Бог изпрати своя ангел и затвори устата на лъвовете, и те не ме повредиха, защото аз излязох пред него чист, па и пред тебе, царю, не съм извършил престъпление». Зарадваният цар заповядал да изведат Даниил из ямата и изхвърлил там враговете му, които веднага били разкъсани от лъвовете. След това Дарий издал следния закон: «От мене се повеля издава във всяка област на царството ми да треперят и да благоговеят пред Данииловия Бог, защото той е Бог жив и неговото царство е несъкрушимо, и неговото владичество е безкрайно. Той избавя и спасява, върши чудеса и личби по небе и земя. Той избави Даниила от силата на лъвовете». Даниил проживял до дълбока старост и се удостоил с чудни откровения от Господа, които са записани в неговата пророческа книга. В пророчески видения му били открити съдбините на народите и царствата, времето на Спасителевото идване и съдбата, която ще постигне Йерусалим. Това му било възвестено чрез архангел Гавриил,
който му се явил, когато Даниил със съкрушено сърце молил Господа да се умилостиви над Израилевия народ. «Моля те, Господи», казвал той, «Боже велики и дивни, който пазиш завет и милост за уния, които те обичат и които пазят Твоите заповеди. Съгрешихме, постъпвахме беззаконно, действахме нечестиво, упорствахме и отстъпвахме от Твоите заповеди и от Твоите наредби и не слушахме Твоите раби, пророците, които ни говориха от Твое име. От Тебе, Господи, има правда, а у нас срам на лицата, защото съгрешихме пред Тебе. Господи, по всичката Твоя правда, нека се отвърне гневът Ти и негодованието Ти от Твоя град Йерусалим. Чуй молитвата на Твоя раб и неговото моление и погледни със светлото си лице опустошеното Твое светилище. Приклони, Боже мой, ухото си и чуй. Отвори очите си и погледни нашите опустошения и града, над който се призовава Твоето име, защото ние поднасяме моленията си пред Тебе, надявайки се не на нашата праведност, а на Твоето велико милосърдие. Господи, чуй! Господи, прости! Господи, дай внимание и свърши, не бави се заради Тебе самия. Даниил още се молил, когато се явил пред него архангел Гавриил и му възвестил за възобновяването на храма и за времето на идването и самата смърт на Месия. Вдъхновен от Бога, Даниил в пророчествата си говори също така за второто пришествие и за страшния съд Господен.